Здравейте хора, правя едно кратко видео, в което искам да ви покажа какво построих в Minecraft. Кавията съм на Creative, да, от телефон съм, вижда се. И защо горе има пак се тая? Извинявайте, че е такова време в Minecraft, просто влезнах в сервера, забравих да спра дъжда. Сега не ми се спира дъжда, така да ви кажа и за това. Айде почвам. Ако ми удариш къщата... това е къщата. Готинка е. Тук даже имаме един аквариум. И ето тук, така. Да, това е къщата, нали, отвънка. Нека вече влезне на моята къща. Затваряме вратата. Така, какво да видим? Първото нещо, което може да видим, е този голям аквариум, в който, как виждате, долу има риба клон. Има риба клон, има аксолотли. Има още някакви два вида риби, има и попова лъжичка. Тук има легла, така. Ето прозорци, горе не знам, що има честове. Някакво толкова смуда. Абе, хора, между другото, не съм си сложил това и това. Не знам, защо не съм си ги сложил. Не си ги сложил, защото много бързах да търся материали и така стана, че не си ги сложиш. Кам. Хопа. Да, хопа. Какво стана? Да, мисля, че готинко стана. Добре. Там има крипър. Това ще от клипа. Как виждате? Да. Има много... Ама те защо всичките там са се насъбрали? Чакайте да отворя. Тя ще отворя. Ще влезна вътре да видя какво са. Ще взема такова. Оп. И какво там купче? О, не, то просто... Тук има вода. Да. То навсякъде има вода. Добре. И как се образува път този фонтан? Добре. Това е и надявам се къща ви е харесала. Какво мога да ви кажа, и то е едно голямо. Чао.
Айде, пътеките!